плесите ми се казва по-нож. И мисля, че... По-нож, ти по такива причини. Да, мисля, че може да се носят нощно време моите близки. Добре. А не, защото си ги правя нощно време. Нощно време не забравя. Да, само за тези, които не знаят, да ви кажа, че май има 3 деца. И успява да направи тия неща, които от тук виждам, че са красиви. Добре, ще си види плетката, така ще ти нечка да държи. Окей. Стъпълвидната плетка. Да, съм цялата. Добре. Стъпълвидна плетка. Кристал, циркони и перли. Добре, много хубаво. Спирал хубаво. Доста е шик, наистина може да се носи нощем. Без съмнение. Има малко там нещо, което трябва да преодолее. Тези обличания на топчета са на Мария специалитет. Да. Така че всички въпроси по темата не може да ги зададеш. Добре. Много добре се получи от това моделиране. Браво. Благодаря. Само, че има лице. И само е лице. Да. Нормално те без това, като се сложи. Преси. С различни дългички. Медни. Тази гама. С надбели, мисля, че така ще изглежда. Дебеле, да. Дебеле те шнура и имаш челени спирал. Добре. Едно асиметрично, което е доста дълго. Единственото нещо, което може да трябва да правя, да сме на синджира, обаче такъв намери подходящ. Не, аз не намирам синджира за неподходящ. Може малко по-красивите, според мен. Единственото, което е малко тук не си надала както трябва и леко ти се сгъват. Да, но това е от ненадаване. Не толкова фатално. Съвсем малко е. Много добре. Мислих за завършване. Добре. Хубаво е станало. И така доста равномерно се стягало. Добре. Ти конци тук нарочно си ги пуснала отвън като кажем. Добре. Момент. Тъй се отдава. Чудесно. Много добре. Хубава конструкция, здрава. Добре, благодаря. За тежък камък. Браво. Браво.